Здравейте, приятели! Днес ще направим една разядка с тиквички, малко чесън и ще прочета другите подправки. Няколко неуспешни опита имаше с снимането на клипа, затова вече тиквичките са нарязани. Може да видите, тя всъщност една тиквичка трябва голяма една, може да са три малки. Аз съм се подготвила тук рецептата. Чакай, не мигите. Да, разядката. Ето тук. Знам, че не може да видите. Сега ще ви прочета. Извинете, ако малко сърча, мама. Сори. Три тиквичка на купчета и ги запържваме. Фолио да омекнат. После им слагаме две лъжици вода. Като ги извадя, трябва да изтънат. И после слагаме една кофичка заквасена сметана плюс едно пакетче крема сирене. Мачкам тиквите с вилица, не с лъжица, с вилица. После разбърквам тиквите, сметаната и крема сиренето. Накрая добавяме копър, зехтин и 2 скелитки чеса. Рецептата е проста, ако запомня. Така, вече тиквите са приготвени. Там също е приготвен копъра. Няма за същите, точно същите съставки, защото два ли имате точно ковчка, крема, сирене, едно пакетче. Малко забравих. Не, едно пакетче, едва ли имате крема сирене. Една кофичка за квасена сметана, едва ли го имате. Може да го направите с овче мляко, овче сирене, да. Сега ще ви покажа тази рецепта. Надявам се клипа да ви хареса. И да започваме. Няма какво да губим. Ето, не знам къде ще позиционирам камерата, за да се вижда. Така дано се вижда. Да, мисля, че така се вижда. Тиквите. Рецептата гледа вече не ми е нужна. И другите съставки. Копъра, крема сиренето, буркановски сол мляко. Не ви казах за буркановски сол мляко, но да. И като се пържат, трябва да добавим една чаша водичка. Може да е чешмяна, може да е от тубата. Все едно. Сега слагаме тиквичките. Чакай още олио да сложим. Така, мисля, че стига толкова. Сега да добавим тиквите. Така да се вижда. Ето ги. Добавям ги. Това беше една типа и доста така голяма. Моята градина е. Да, мисля, извините да взема дъската. Да нарежа копъра.
Защо ще взема рецепта? Защото някакво време трябва да гледаме. Ще оставя, къде си оставям. Ето тук. Така, нека да нарежем от копъра. Да, ще го измия, за да го нарежа. Ето, даже за да ви спестя цялата работа с подготовката, с копъра, там и другите неща, направо ще го паузирам и като го направя, пак ще се включа. За сега, чао! И хора, вече направих копъра и чесъна. Сега ще го включа котлона. Ето. Може би да работи. И сега, докато се правят копъра и готов, ще изфърля отпадъците от лука. Пак ще го паузирам, докато стане. Тоест, докато те станат, ще е в пауза. Много знаете, но трябваше през, докато правя лука и копъра да го нищо. Сега пак ще го спра на пауза и като станат, вече ще прибавя подправки. Сега чао. Извинете, малко трудно го изключвам. Ето да ви покажа водата. Две лъчици. Супеник ще ги сложа. Въпреки че тиквичките се пускат, но все пак да ми сложа. Даже може и три да сложим, защото... Аз сложих пръсвай на лъжица вода, другото го изфърлям. Сега отново ще спрям, типичките почти са готови. Още малко ми трябва, ще паузирам. И да, са готови, вече ще покажа резултата, как слагаме подправки. А сега чао. И хора, те вече са готови. Сега ще ги сложим в чинията. Имат олио, така че мисля, че не трябва да слагам. Защото нямаме зехтин. Имаме само олио. Така аз малко повече ги сложих да се запържват. И... От мен не е много голям проблем, но... Така. Готови са. Връщам това. Сега ще ви ги покажа. Вижте ги, хубави са. Ще позиционирам някак си камерата. Ето тук са. И сега с една вилица ги размачкваме.
Извинете, но не мисля толкова пъти да паузирам, защото много пъти вече ще паузирам. Ще ви разказвам просто нещо, докато ги намачкам. Аз почти съм готов. И после ще преминем към слагането на подправки. Тъкмо ги изкарах сега от купона. Парят, но с вилица не парят. Може би малко повече олио съм сложил. Не знам. Добре изглеждат. Това са само тиквите сега, които правя. Не съм добавил никакви подправки все още. И предстои да добавя. На края на клипа сега сетих. Ще покажа едно камено цвете и едно друго. От някакъв магазин го купихме едно друго. Които са на баба. Много са красиви, затова като за край ще ги покажа. И се надявам да харесате клипа. И пак се извинявам за началото, как преди да ги сложа още. Малко се забавя. И не говорих малко, но... Мисля, че няма да е голям проблем. Се опитам да го изрежа, пък ако не мога, ще се го оставя така. Надявам се хубаво да ми се чува гласа. Прескрипвам. И вече тиквите са готови. Сега ще направим магията. Добавяме копъра и скелетките луки. Чесън, де, извини. Чесън. Аз добавих 3 скелетки, защото едната беше малка. Ама още една рецепта с мири. Просто сега не съм на морето. И най-вероятно скоро ще ходим, след една седмица, може би. Или след 2, там 3, не знам. И ако събера ново миди, защото вече съм правил салата от миди, но не съм я снимал. Много я харесаха. Там не са ми приятели, но ги познавам. По-скоро са на баба и я от приятели, са възраст. Да. Тя е едната, се казва Милена. Другата Ванко и аз с Милена ходя. Пускай тя събирам миди. Ако отидем, ще заснима пак клип. Как ги готвя, малко е бавно, но най-вероятно, ако отида, най-вероятно, ще покажа бавно, ще ползвам. Така, мисля да добавя вече сиренето. Това не е сирене, това е кисело мляко. Но ние нямаме точните продукти, затова използваме кисело мляко и сирене. Значи ви казах по-рано в клипа, може да се върнете, да видите какви са съставките. Ето така. Аз добавих 2 супени лъжици кисело мляко. И едно сиренце. Това е едно парче сирене. Е много голямо. Да добавим другото. Извинете, но пак ще паузирам, защото пак ще направим
мазаница. И ей там ще го направя. Най-топло. Всъщност няма какво да ползвам. Той ще е бързо. Просто разбъркам всичко. Дано се чувам с тази вилица. Всичко го разбъркваме и става готово. Много хубаво ухае. Мисля, че ще стане нещо. Даже ще взема камерата. Да я позиционирам по-добре. Да се виждам. Така, надявам се да не падне. Аз малко мляко, малко съм добавил, но мисля, че не е проблем, така също е хубаво. Даде сега ще опробвам. Прекрасно. Уникално. Препоръчвам тази, горещо ви препоръчвам тази рецепта. Уникална е. Тук нещо ми излезна. Можехте да опитате. Кажете на майка ви или на баба ви, там който е по-голям готвач, да направите тази рецепта. Няма да сбъркате. Сега отседвирам тази чиния, мия се ръците и както обещах ще ви покажа хубавите цветя. Ето да видите яденето. Надявам се да ви е харесал клипа. Вижте само тук до прозореца. Това е някакво германско растение. И вижте чак къде е стигнал. Да не виждате. А тук това е купено майче от Kaufland. Не знам. Това е от Kaufland 100%. Аз съм го купил. Тоест, аз стати да. Ето. Това е, мисля, че алоэ вера. Ето я. И това е каменното цвете. Вижте колко е красиво. Естествено, за жалост не мерише, но красотата е брутална. Ето. Тук също има едно такова растение. Ето. И това беше клипът. Надявам се да ви е харесал. Ако го изгледате, ударете един лайк, камбанката и се абонирайте за моя канал. Имам други клипове. Просто натискате на Даниел
Да. Ще ви излезна, че клипове имам и от TikTok. Аз общо взето само качил клипове за гъби. И още един клип за село. Тоест пак тук е. Само че за моите пилета. Кокошки. Бролери. Които качих преди 3 дена. Така, няма да правя по толкова още по-дълго видео. Така че мисля от тук да е видеото. И ще се видим пак. И до нови срещи.